Здравейте! Аз съм госпожа Череша. Днес няма да готвим, а ще ви покажа какво може да направите с помощта на една тенджера и пелени. Да направим една мечка, с която може да се радвате някое первенце за неговата погача или кръщене. За да направим мечето от пелени, ще започнем от главата. Взимам от пакета с пелени около 10 бройки и ги слагам в тенджерата. След което приплъзвам всяка една пелена, за да щупи предишната. И така, вече съм установила, че са ми необходими около 20 бройки за направата на главичката. Когато нареда и останалите пелени, получавам една глава и готовото телце на мечо. За да може да бъде по-стабилно, отстрани съм го обвила цялото телце с хартиено тиксо. От парче плат съм отрязала толкова дълго парченце, че да обхване цялата окръжност, която представлява телцето на нашия мечо. Сега остава да го залепа в долната част с силиконов пистолет. За главичката на нашия мечо съм направила същото, което и с телцето. Използвала съм обаче 20 пелени. Сложила съм пателка, носле, изрезала съм от филц езиче, носленце и съм направила от копчета очички. Това е много лесно, всеки може да използва въображението си, за да направи какъвто иска мечо като личице. Най-важно е как е направена ето тази муцунка. Сега ще ви покажа. За да направим муцунката, както и ушичките на мечо, а така и неговите ръчички, ще ви покажа какво точно се прави. Взимам една пелена и разгъвам по средата. След което я разгъвам така. И сега ще навия руце от външната към вътрешната страна, стегнато. Ето така. След което ще използвам хартиено тиксо. Ето и залепената муцунка с хартиено тиксо. Това е само началото. За да постигнем желаната големина, е необходимо около това кръгче да завием още една пелена. Ето как направихме муцунка или ушички. Сега ще ви покажа и другите части. По начина, по който направихме муцунката, са направени лапичките на мечо и ушичките му. След което съм взела две отделни пелени и съм ги попъхнала без да ги сгъвам, просто така отдолу и съм сложила по една панделка. Това е нашия мечо от пелени. Нашия мечо вече е готов. Остава да го опаковаме в целофан и да го приготвим за подарък. Желая ви усмихната седмица. От мен, госпожа Череша.